Реджеп Ердоган се върна към предизборната кампания след няколко дни отсъствие заради болест. Президентът на Турция отиде на голям предизборен митинг в Измир. Видимо изглеждаше в добро здраве и държа 40-минутна реч пред десетки хиляди привърженици. Те бяха изпълнили голяма част от крайбрежния булевард в Измир. Това е градът, в който опозицията има силна подкрепа. По-рано през седмицата Ердоган прекъсна интервю на живо по телевизията, защото му прилуша. Медии в Турция писаха, че е влязъл в болница. Изборите са след две седмици и проучванията показват, че борбата ще бъде много оспорвана. Затова ще си говорим сега с Мариан Карагьозов, политолог в Института по балканистика към БАН. Здравейте, господин Карагьозов. Радвам се, че отново сте тук в студиото ни. Здравейте, благодаря за поканата. Честит 1 май. Честит 1 май на вас. Няколко думи за информацията, която излиза по отношение на Ердоган, неговото здравословно състояние. Това пречка ли е в момента на протичането на неговата предизборна кампания? Била в града, където опозицията има така силна подкрепа, както прочетох и на нашите зрители. Да. Както и вие споменахте, наистина телевизионно участие на президент Ердоган на живо беше прекъснато. След това беше пояснено, че става въпрос за някаква стомашна инфекция. Президента пропусна няколко важни събития. Например, присъствие на живо на зареждането с ядрено гориво на атомната централа в Аккойо, 1-2 митинга. Но видяхме след това, че отново се върна в предизборната игра и в добро здраве, в добра кондиция. Така че, може би, този ефект е така ограничен. Още повече, че според поддръжниците на Ердоган, ето, нали, това, че той дори с риск за здравето си работи до последно, до крайно изтощение, показва, нали, неговата отдаденост. Тоест, и здравословното състояние на президента се тълкува според партийната призма в Турция. И в Анкара, всъщност, той провежда там един от най-големите предизборни митинги, чета информация тук сега по Българското национално радио. Какво обаче показва социологията? Защото предишния път, когато ни гостувахте, говорихме и за това, доколко силен е неговия опонент, опозиционния лидер Кемал Кылычдароглу. Поправете ме, ако не точно произнасям неговата фамилия. Кылычдароглу. Кылычдароглу. Ето и аз вече се научих как правилно да произнасям и да не греша. Социологията какво показва? Промениха ли се много нещата? Може би преди колко месеци, половина-два ни гостувахте? Да, около месец. Да. Тогава всъщност кампанията започваше и направихме анализ, че опозицията е доста раздробена, че тя се състои от 6 партии, което може да и окаже, да и изиграе лоша шега. Направихме обаче и оговорката, че развитието на кампанията ще има много голямо значение, защото кампанията тогава тепърва започваше. В момента повечето социологически проучвания сочат, макар и лека преднина на кандидата на опозицията, господин Кемал Кылычдароглу, за президент. Очаква се, че ако се стигне до втори тур, той би имал по-големи шансове, тъй като има паритет между двата блока, опозицията и управляващите, но Демократичната партия на народите, прокюрдската формация, която има между 8 и 13% подкрепа, заяви подкрепа за опозицията. Тоест тези гласове ще отидат за тях. Общо взето, социолозите за момента предвиждат почти сигурен втори тур балотаж, защото има двама малки кандидати, освен Ердоган и Кылычдароглу, които вероятно ще отнемат няколко процента от гласовете и няма да позволят на нито един от тях да достигне 50% плюс един глас. Това изненадващ развой на събитията ли е за хората на Ердоган, които стоят зад него, за самия него? Имаше ли изобщо нагласи и очаквания да настъпи такъв обрат? Ердоган смяташе, че господин Кылычдароглу е най-удобният за него съперник. Смяташе, че харизматичните кметове на Истанбул и на Анкара са по-опасни съперници. Кылычдароглу обаче така демонстрира добро представяне по време на кампанията и може би до някъде изненадващо за някои наблюдатели води. Интересното е наистина, че за първ път Ердоган е в ролята на догонващ. В неговата политическа кариера това никога не се е случило. На предните избори през 2018 опозицията беше много убедена, че ще достигне до втори тур. Той с лекота
с около 52% и половина, спечели още на първи тур. Така че за пръв път той трябва да измисля някакви стратегии, не просто да разширява влиянието си, но да консолидира базата си, в смисъл икономическите проблеми и инфлацията. Може би няма да накарат голяма част от неговите поддръжници да гласуват за опозицията, но може да откажат една част от тях да гласуват за управляващите. Тоест, в Турция по-скоро колебаещите се избиратели не мигрират от лагер в лагер, колкото по-скоро не са сигурни дали да дадат подкрепата си на този, когато подкрепят. Аз замислях се дали това може да е някакъв сигнал, индикация, че ерата Ердоган приключва и е към своя финал. Или е твърде гръмко да се каже нещо подобно все още? Със сигурност е рано, защото дори и да загуби президентските избори, президент Ердоган и неговата партия ще имат поне около 40% и неговия алианс ще имат поне около 40% подкрепа за парламентарните избори. 15-тина от министрите в кабинета в момента са водачи на листи в някои важни избирателни райони в Анталия, Мевлют Чавушоглу, в военния министър Хулуси Акар, така нататък. Тоест, дори те да са с относително по-малък брой депутати, отколкото обединената прокюрдска и шестпартийна опозиционна коалиция, те ще имат едно много силно присъствие в Меджлиса. Не е много ясно тази разнородна опозиция как ще успее, дали ще успее да прокарва необходимите закони. Така че не е сигурно и как фактически, най-просто казано, в Турция няма коалиционно правителство, което да е завършил пълен мандат. В този смисъл президента Ердоган и неговата партия на справедливостта и развитието и партньорите им от националистическата партия могат да изчакат около година-две в опозиция и след това отново да опитат да се върнат, както в други страни се е случвало, използвайки грешки на опозицията. Кои са предпоставките, които всъщност доведоха до този развой на събитията, позицията на Ердоган в момента на тези избори? Инфлацията, земетресенията, които, за съжаление, наистина наблюдавахме и отразявахме и ние като медии в Турция и Сирия. Кое? Много са факторите. Ето, представете си един млад човек, който е на около 20 години. Той за пръв път сега ще има право да гласува. Неговия цял живот е минал под управлението на Реджеп Ердоган. За него Ердоган да се хвали с икономическите си успехи от миналото не е много релевантно. Ако, например, това, което в миналото партията на справедливостта и развитието е постигнала по отношение отмяна на забрани, момичетата с забратки да могат да учат в университети, да могат да постъпват на държавна служба. За съвременните млади хора в Турция това вече е реалност. Т.е. те не могат да бъдат мобилизирани с неща, които са засягали техните майки, примерно. В този смисъл на тях трябва да им се предложи нещо ново. Общо взето изследванията показват, че сред младите хора партията на справедливостта и развитието се представя под средните си резултати за страната. Тоест подкрепата на младите хора е един фактор. Това, че опозицията успя да се обедини, е друг фактор. Това, че икономическите трудности в последните години се усещат по джоба на всичкия трети фактор. На следващото място виждаме, че дори и двата алианса се опитват да привличат изключително малки партии, които трудно биха могли да бъдат забелязани иначе на политическата сцена. Това показва, че наистина силите са много, много изравнени и борбата за всеки един глас е много важна. Ако се вгледаме в визията на управление, изобщо може би програма някаква на управление, която всеки един от кандидатите има и представя и на тези митинги, и в срещите си с избирателите, как би се променила Турция, ако Ердоган падне от власт и неговия всъщност опонент вземе опозицията, този пост? Опозицията обещава връщане към парламентарната система на управление. За да се случи това, обаче, са необходими отново промени в Конституцията, които изискват квалифицирано мнозинство. Данните за момента сочат, че опозицията едва ли ще се радва на точно такова мнозинство.
В турската конституция са предвидени два прага. Ако се достигне по-големия праг, промените в конституцията показват, че има подкрепа за сред мнозинството от депутатите и влизат в сила автоматично. Ако обаче се достигне по-нисък праг, те трябва да бъдат подложени на референдум, както всъщност 2017 беше въведена президентската система на управление. Така че голямото обещание на опозицията за връщане към парламентарна система на управление е под въпрос. Иначе опозицията обещава възстановяване в по-голяма степен на институционалността, не толкова еднолично вземане на решения от страна на президента, но в момента системата създава големи изкушения за президента, който и да е той, тъй като липсват такива противовеси и издържания. Президентът наистина е много влиятелна фигура и не е ясно дали и един новоизбран президент от страна на опозицията няма да се изкуши в някакъв момент да използва тези прерогативи. Освен това, опозицията обещава, че всяка от петте останали партии, освен Народно-републиканската, чийто лидер е Кълъчдарову, след като бъде избран за президент, другите пет опозиционни партии ще имат по един вице-президент, както и двамата кметове, за които споменахме на Истанбул и на Анкара, също ще станат вице-президенти. Това изглежда така също доста интересно, как тази система на управление ще работи с 7 вице-президенти. Това как би се отразило на България и отношенията между Турция и България, ако Ердоган падне от власт и Кылычдаroğlu вземе тази управленска позиция и поведе Турция? Отношенията между България и Турция са стабилни. Има една взаимна икономическа, политическа и всяка друга зависимост. България е вратата на Турция към Европа. За България Турция е изключително важен и в икономически план съсед. Свързват ни и между човешки връзки. Опозицията не предвижда някакви значителни изменения на подхода си спрямо България. В рамките на... Говори се за една външна политика, която ще бъде по-институционализирана в рамките на стандартните канали на външното министерство. Опозицията обещава и пред европейските партньори, и пред България, че бежанската карта няма да бъде използвана. Тя обаче така има заявки да се предоговорят споразуменията между Европейския съюз и Турция по отношение на миграцията, което как ще стане все още не е съвсем ясно. Не е много ясно и обещанията на опозицията за визова либерализация между Европейския съюз и Турция дали са постижими, защото се налагат някои промени в законодателството в Турция, някои други критерии да бъдат изпълнени. В този смисъл обещанията, че това може да стане за 3 месеца, изглеждат по-скоро не съвсем реалистични. Следим всичко това, разбира се, и в ефира на Нова Нюз, в новините. Международните ни редактори ежедневно информират и нашите зрители. Всъщност, колко по-малко 2 седмици останаха до самите избори? На 14 май ще бъдат президентските и парламентарни избори. Ако има втори тур на президентските избори, той ще бъде на 28 май, 2 седмици, не както в България една. Но при всички положения на 14 май парламентарните избори ще бъдат решени. И вече как ще се представят кандидатите на парламентарните избори ще има значение и за втория тур. Има, разбира се, различни варианти. Ако опозицията има мнозинство, Ердоган би могъл да в кампанията си да настоява, че за да има баланс, е хубаво избирателите да го подкрепят него. От друга страна пък този, който спечели парламента, ще има психологическо предимство и може да каже, ето ако искате сега пък да има стабилност, най-добре и президента и парламента да са от единия цвят. Да. Така че ще има сблъсък на тези две наратива. Отново ще ви поканим тогава, в средата на месеца, за да говорим вече за резултатите и равносметката, заедно с помощта на нашите специални пратеници, които ще отразяват събитията там. Благодаря ви много, господин Карагьозов, че бяхте тук. Хубав празничен ден. Успешна да е седмицата. От началото на седмицата празнуваме, да в края също 6 месеца задавате. Нямаме търпение всички, може би, да стигнем до финала на тази седмица. Уважаеми зрители, замислих се всъщност какво време ни очаква, колкото и странно да звучи, но да. Променливо ще видите в синоптичната прогноза. Преди не обаче една реклама и ще си говорим с колегата Йордан Бързаков. Задава се нещо ново по Нова Нюз. Отново днес имаме нашите си минутки за реклама, ново предаване. За какво става въпрос, ще ни каже Йордан Бързаков след малко.
Thank you.